всеки с неговия си ресор докладва какво може да се направи, как може да продължи в добра посока работата на институциите, на трите министерства и на други свързани с тях, за да не се допускат в бъдеще или да намалиме, или да увеличиме по-скоро натиска върху нарушителите, за да няма такива случаи. В началото искам да ви кажа статистика, която беше споделена горе на съвещанието. Знаете, че в България последните години от 1000 жертвите по пътища от пътно-транспортни произшествия намаляха до близо 600, след това малко се повдигнаха и тук от една година наблюдаваме така тенденция на ден около 50 на година, сравнявайки днешния ден с същия ден от миналата година, 50-60 по-малко убити. Опитваме се да натискаме надолу това число, да няма толкова жертви, но това е статистиката. Трябва да спомена, че се направиха много промени в законодателството. Беше отчетено и това. Очакваме подобрение в края на годината. Ние го казахме и няколко месеца преди това. Тези промени в закона за движение по пътищата, в закона за МВР, очакваме промените малко бавно, но да окаже своето влияние и това число, което чухте, да намалява. Да не са толкова жертвите по пътища, да стигнем нивата от 600, ако може и надолу. До 2020 година трябва да стигнем на половината от тези смъртни случаи, да се изравниме с числата от Европа. Какви мерки ще вземе? Всеки ще вземе отношение от министрите, от колегите по министерство, но Министерството на вътрешните работи и общо се договорихме с колегите, че ще бъдат направени включително от наша страна Министерство на вътрешните работи ще направи предписания за опасни участъци от пътища, какъвто е и този участък близо до Ловеч, за който стана дума. Такива места има на 66 км на магистралата Марици и на други места, където ние знаеме, че стават повече катастрофи. Статистиката се събира Министерство на вътрешните работи, ще предоставим на другите министерства и там да бъдат направени подобрения на пътища. Дали с релефна маркировка или други неща, те знаят по-добре как да го направят, дори ако трябва препроектиране на пътищата, но да избегнем обективни причини за довеждане на пътно-транспортни произшествия. Промени в законодателство. Ако трябва и там имаме срок, ще се опитаме да го спазим, ако трябва и там да се направят промени. Ние говорихме дълго и така сме си говорили при това, готвяки се за тази среща, че промени са направени, отново посочвам, но не се спазват правилата. Обръщат към всички граждани, особено като министър на вътрешните работи, отговорен пряко за нарушителите и наказанията, които се налагат. Знаят те всички, знаят всички български граждани, знаят, че увеличихме два пъти глобите за превишена скорост. Опитваме се максимално да подобриме работата си, за да стигат глобите до гражданите. Но всеки трябва да бъде отговорен на пътя. Всеки, качвайки с автомобила, да знае, че освен собствения живот, тези, които са с него в автомобила, той застрашава и другите. Надяваме се и много вярваме, че всички тези неща, които ще бъдат казани сега, ще чуете и по-драстични мерки, ще стигнат до гражданите и всички ще вземе мерки и до нова година, и след това и за бъдеще да намалим натиска върху тези происшествия или обратното да увеличим натиска върху нарушителите. Всички да спазват правилата, ще се опитаме да въведем и мерки, които след малко ще чуете също, които ще бъдат много по-драстични от сегашните до сега, но искам да подчертая да се знае, че и сега това, което е записано в закона за движение по пътища, това, което е записано в другите нормативни документи, има гаранции, че ако се спазват, няма да има такава ситуация по пътищата.